Българският войник Иван Вазов. Щом войната се захвана, ние простихме се в часът с майки, с братя, из Балкана и потеглихме на път. Но тъгата бе разляна по лицата ни в оня миг. Чужденците той видяха и презрително казаха: ето, български войник. Преди боя да достигнем, ние борихме се на смърт 7 дена, без да мигнем, с кълта, гладът и студът. В нас душите не остаха. Ние изплезихме език. Чужденците ни видяха и насмешливо мълвяха: що за български войник? Ние вече мязахме на сянки на разсипана войска. Едвам тежките берданки ни крепяхме ги с ръка. В миг горите заехтяха, пред нас беше бой велик. Чужденците ни видяха и злорадостно шептяха: клети български войник. Чухме ги и подлодяхме, и в сливнишкия дим, като бесни полетяхме да умрем и да победим. И победата я взехме, сбудила на нашия щик. Враговете се слисаха и оплашени крещяха: беше български войник. И на Дракоман проходът много къс им се видя. Удиви се цари бродът, вчера той ги посреща. И Милан отседна клети да почине бар на миг. Но и там го страх враклете: бре, я коня доведете, ето български войник. Ех, ние скоро ще се върнем, ако Бог ни поживи. Мили майки ще пригърнем с лавров венец на глави. И когато се покаже полкът ни в града със вик, нека чуем в оня миг, що светът ще пак да каже зарад български войник.